Така. Актуатор Еворон. Интеркарс го продава като за оригинален. Няма един надпис по него. Турбото идва в такъв кашон. Нищо. Един символ, една буква. Нищо няма. Това е Еворон. Чисто нов, днес съм го поръчал, за да сравним. Разлика между двата никаква. Оригинален поръчахме. Ето така изглежда. Има си надписи. И сега да видим този по рекламация, където Интеркарс казва, че е перфектен и работи изрядно. Какви стойности дава? – 64%. Това е втория Еворон от Тех. Просто е поръчан днес и е здрав. 87%. Ето оригиналния. 86,8. Иначе ми издават протокол, че този е перфектен и работи.